Здравейте, любопитковци! Аз съм Иво и искам да ви покажа една интересна задача, която един мой колега ми показа и чието решение е лесно програмируемо, но ако трябваше да го правим без компютър, ще ни отнеме твърде много време. Нека си представим, че имаме три точки в равнината. И те са разположени така, 1, 2, 3, че да образуват равностранен триъгълник. И нека сега си представим, че имаме една случайна процедура, която включва хвърлянето на едно зарче. Значи, ще има няколко страни. Да си представим, че започваме от тази най-лявата точка. И на базата на това, което сме хвърлили от числата, например 1 и 2 ще ни закарва в тази точка, 3 и 4 ще ни закарва в горната точка, а 5 и 6 ще ни закарва в дясната точка. Представете си, че хвърлим, например, 2. Тоест, това, което трябва да направим, е да свържем мислено двете точки с отсечка и да вземем точката, която се намира точно в средата на отсечката. Сега, започвайки от новата ни отбелязана точка, трябва да хвърлим отново зарчето. Предположим, че хвърлим 6 и свързваме тази нова точка с върха, който отговаряше на числото 6. И отбелязваме отново средната точка. Нека направим също нещо отново, започвайки от тази точка. Предполагаме, че хвърляме, например, 4. Ще трябва да отбележим ето тази точка. Тази точка, ако започнем, нека хвърлим 1. И ще трябва да отбележим тази точка. И ако продължаваме да правим тази процедура много-много пъти, крайна сметка ще получим, ако правим безкрайно много пъти, безкрайно много точки, които ще опишат някаква фигура. И това е основната задача. Коя ще е тази фигура, която се описва от всички тези наши нови отбелязани точки? След този итеративен, сравнително случайен процес. Решението на тази задача, може би е интересно човек да си го направи на милиметрова хартия с линийка и молив, но аз нямам нито търпението, нито чертожните способности, както виждате, да го направя. Затова, това, което искам да направя, е напиша един кратък код на Python, с който можем да визуализираме отговора на тази задача. Нека сега видим как можем да програмираме наистина тази задача. Нека отворим в Vim един файл, който ще наречем problem.py. Ще го направя на Python, защото това е езика, с който съм най-запознат. Добре, какво има в задачата? Първо, това, което видяхме и от което започнахме, бяха ъглите на триъгълника. За да напишем ъглите на триъгълника, ще трябва да ги зададем с някакви техни координати. Нека си представим, че, например, единия връх е закотвен в началото на координатната система. Другия връх тогава ще има координати 0,5, корен от 3 върху 2 и последния връх ще има координати 0,1. Ако не ми вярвате, опитайте си да нарисувате триъгълник в една координата система и да извлечете какви наистина са координатите на всеки от върховете му. Добре, нека също, тъй като е итеративна процедура, ние на компютър няма да можем да направим безкрайно много точки, но ще можем да направим колкото искаме. Нека създадем една променлива number of points, която да е броят итерации или броят точки, които искаме да създадем. И нека тя е 10 000. Добре, също ще ни трябват два масива, в които ние да пазим координатите, хикс координатите и игрек координатите на всяка точка, за да можем после да ги визуализираме. Нека един масив се казва point хикс, а другия да се казва point y. Добре. И нека също първите точки от всеки масив да са координатите на най-лявата точка. Тоест, да започнем с нули. За да ни почита в кода, аз предпочитам тези масиви в началото да ги напълня с нули. Така че ще се брои нули от number of points. Тук отново имаме брой нули от number of points. И този празен ред не ни трябва.
Сега разбира се тази функция zeros, тя не е в Python без да вкарваме някоя друга библиотека, така че ще трябва да извикаме skippy и да импортнем функциите zeros и square root. Добре. Също тъй като, ако си спомняте, имаме една случайна процедура, ще трябва от библиотеката random да импортнем функциите random и може би функцията randint. Супер! След като вече сме задали началните условия на нашата задача, това, което ни трябва, е самата итеративна процедура. В Python тези неща се пишат лесно. Нека си направим един брояч от 0 до number of points. Number of points. И какво ни трябва? Първо ще трябва да вземем случайен връх. Нека кръстим това random corner. И нека той ни е връх между 0 и 2, т.е. един от трите. Rand int 0 до 2. Добре. И сега ще трябва да генерираме на базата на старите точки, новите точки, т.е. да има някаква рекурсия. Т.е. point x от i, point y от i ще са ни равни на средната точка между върх с индекс random corner и наредената двойка point x от i минус 1, point y от i минус 1. С което нашата итеративна процедура, всичко затворено ли е като скоби? Не. Нашата итеративна процедура вече е готова. Сега, естествено не сме дефинирали тази функция, която аз декларирах, midpoint. Нека си я дефинираме. Нека midpoint да взима две числа или два обекта, те няма да са числа, но в Python няма значение какво правим. Така че, нека кръсим просто спейко и да връща нов обект, който е две координати x и y, които са следните. Половината на сбора от p0 плюс q0, т.е. половината от сбора на х координатите и половината от сбора на y координатите. Както знаем, или ако искате, може да си го издадете на лист хартия, това ще са координатите на точката, която е в средата на отсечката, свързваща двете точки P и Q. Добре, правейки това, нашия код е готов, но му липсва едно нещо, липсва му може би най-важното нещо и то е как да визуализираме това, което правим. Ми хубавото, че в Python ние можем винаги използваме в древната библиотека matplotlib, pyplot. Аз ще кръстя plot, за да не пише толкова неща. Така. И начина по който се визуализират такива x, y координати в нея е много прост. Ще трябва да извикаме plot scatter от нашите два масива point x, point y и ще трябва да зададем големината на точките, нека е 0,1. И все пак, в края на кода, за да се визуализира това нещо, ще трябва да напишем plot.show. Окей, с това нашия код, 27 реда, най-вероятно може и малко повече да се направи, ако изчистим празните редове, е готов. Нека отворим един нов прозорец и видим какво ще стане. CD Curious Punch, да отидем там, където ни трябва. И да изпълним. И нищо не става. Разбира се. Забравили сме. Едни отварящи скоби. Както виждаме, всичко става много бързо. И това, което получаваме, е следната фигура. Тази фигура е доста интересна. Както виждаме, може да зумнем. Да видим, че наистина има фрактална структура. Макар, че точките са малко малки и може би не е много видимо. Но тази фигура се нарича триъгълник на Серпински. Един от първите интересни геометрични фрактали, които се появяват в математиката. И най-вече той се получава чрез рекурсивен алгоритъм. Сега разбира се, ако искаме да получим нещо малко по-красиво, може да увеличим броя точки малко повече. Така убием това нещо, пуснем кода отново. Естествено ще му отнема малко повече време, но
получаваме нещо такова, като виждате точките са много по сгъстени, защото просто целуваме много повече точки от това, което ни трябва. И зумвайки навътре, виждаме наистина доста силно изразена фракталната структура на нашата картинка. Ами това от мен, това, което исках да покажа с този клип, е, че наистина, използвайки много просто приложение на програмния език Python, ние можем да решаваме подобни итеративни задачи. Сега, друг интересен въпрос е как нашата итеративна процедура, която описахме, е същата като другите начини за получаване на триъгълника на Серпински. Тоест, когато просто в един голям равностранен триъгълник вмъкваме мънички, обратно обърнати равностранни триъгълници, така че върховете им да са в средата на всяко от страните. Това вече би било математическо доказателство, но мисля, че от гледна точка на визуализация нашия прост код беше достатъчен. Благодаря ви и ще се видим пак.